Господин Бранимиров, неприятна загуба буквално в последните секунди. На какво се дължи според вас? Да, за нас е загуба. Е пред загуба на две точки. Да, загуба на две точки. Дължи се на недобрата игра от наша страна. Не мога да си го обясня защо за пореден матч имаме такава игра. Добре започна матча. Вкарахме го ранен. Но нещо ни дърпа назад. Оплашихме се да играем отбора, по-освободено играеше от наша страна, по сравнение с нашия отбор. И се умяха в большинството от времето да контролират повече мача и направиха доста чисти положения. Ние също ги имахме, но не се умяхме да ги реализираме. Като ще ли помоля играе по-добре навънка? Не, едва ли. Този полусезон и това предимство отпадна на отбора на Поморие. Играем добре, почваме добре мачовете, но вторите по времена нещо се случва с отбора. Има някаква причина. Ще анализираме тази седмица. Оставащите мачове? Трудни мачове, финали. 4 финала остават. Ние без да вземем мач навън, да спечелим 3 точки, за 3 точки говоря, не за по-малко, положението ни става трудно.